В столичната галерия Милениум се състоя поредната вечер на стила, част от социално-културния проект на Академията за мода. Гостите се насладиха на предложенията на дизайнерите, посветени на водещата тема «Нова елегантност». Моята дефиниция съвпада с една обща нагласа в изкуството и по-конкретно в модния дизайн за следващите сезони. И ключовата фраза тук е инстинктивната романтика. Тоест на мода ще бъде облеклото, което предразполага към уют, към мечтателност, за дамите към по-голяма женственост. Ако трябва да бъда по-конкретен, става дума за възвръщането на стила грънч, даже вече във вид на така наречения неогрънч, комбиниране на якета с качулки и по-груби бутуши типа ляска. Много така голям акцент ще падне върху полата, и то не каква да е плисираната пола или пък полата типа молив. И различни други още акценти предстоят, но най-важното, което е така добре ние да осмислим, защото според мен е той някакво завръщане към нормалността, и то е повече романтичност, повече мечтателност, повече уют, абе може би по-голяма естественост в модния дизайн. Своите тематично издържани произведения представиха дизайнерите Радостина Долопчиева, Милена Петрова, Ивета Постолова, Албена Иванова Деянова, Лиляна Петрова, Таня Ян и Соня Карпов. Туалета, който ще представя от съвсем новата ми колекция на тази прекрасна дама. Идеята е чрез него да се покаже точно това как може да сме артистични, елегантни, различни, като съчетаваме един определен стил или посока, който отпред изглежда по един начин, в профил друг, в гръб съвсем различно. Искам ли се да попитам и теб, тъй като нашите зрители те познават от прогнозата за времето, наскоро обаче стана майка, как се промени твоя стил от тогава насетне? Ами честно казано, доста по-спортен е стилът ми, кежуал, преди много обичах да нося по-официални рокли, но сега съм, така да кажем, смесен стил. Аз съм дизайнер и все се стремя да правя уникални и нови неща, невиждани досега, но в темата за новата елегантност задължително е нужно да вкараме и класическите части на елегантността, които са изключително важни за създаването на една елегантна женствена визия. Аз наблягам на интересните материи, както можете да видите по моя тоалет в момента. Ефирни неща, но задължително винаги акцентираме върху фигурата на жената, което е точно това, за което ви говоря, класическата елегантност. Декултета, корсети, които се използват от векове насам. Тази вечер ще представя един сет, където сме залегнали на романтичната елегантност. Много обичам деним. Деним във всичките му цветове, интерпретации, и таз вечерния тоалет е вид деним. Обичам детайлите, ръчно бродирани, дантелки, копченца, които от една обикновена, но практична материя превръщат дрехата в шедьовър. Дебют във вечерите на стила направиха Никол Киримова и Лариса Нинова. Трудно ли се работи с кожа? Много приятно се работи. Изключително, защото аз в миналото си бях илюстратор. С живопис се занимавах, но като реших да се занимавам с кожа, ми стана много приятно. Изключително съм изненадана от самата техника, която позволява много-много неща човек да покаже. Тук това ми е символ, защото аз имах една черна котка и това пълто всъщност посветено в нейна памет. Ето тук имам също няколко символа на гърба. Да, харесва ми. Модното ревю приключи с екипа на Елена Кристиано, носител на Златна игла за 2023 година, който представи своя нов поглед към елегантността чрез 6 визии, създадени от коафьора Георги Стойнов.